Здравейте, дами и господа! Това клипче го правя, за да спестя много въпроси, много дълги отговори, дори по телефона говорене и да знаете, нали, какво правя като цяло, как са нещата. И го пращам това клипче само на с хора, които съм имал ритуал, дали сме правили нещо, дали работим. Това е ново клипче, реших да направя едно такова, защото напоследък много се натоварих. Значи, влизам и всеки ден имам около 40 чата, хора звънат и просто трябва да стана, да живея на телефона, да стана телефонист или някой човек да ми помага. Но в случая съм сам. Първо искам да ви обясна за магиите, да знаете кое горе-долу как работи, нали? То е малко по-детайлно, но ще се опитам малко по-опростено да го обясна. Горе-долу ги разделям на ритуал, примерно за пречистване, за късмет и финанси, проклятия и любовни магии. Най-често хората се свързват с мен главно за любовни магии. Също така и за проклятие на второ място. За изчистване там зависи, той като цяло някои има, които си мислят, че имат нещо много страшно, но в повечето случаи няма такова нещо. Хубаво е, пречистване все пак да си прави човек през известно време. То не е сложно, аз дори в клиповете имам. Накратко да ви обясня за какво става въпрос. Ще почна от най-лесните до най-трудните. Значи тези за късмет и за финанси, те са с най-рязко действие. Почти моментно или до няколко дни. Там няма никакви проблеми като цяло, не е имало. Хората им е интересно, получават се нещата. Те са доста така, дори сами може да си направите такива. Вторите са, които най-често търсят, са проклятия. Значи аз там винаги ги разделям на два вида. Едното е по-така, то не е обикновено, но примерно за болести, нещастия, примерно лоши работи да му случат на човека. То вече се изисква повече време, работи така с доста такива сериозни духове и после аз се пречиствам, отнема ми време, обаче за смърт, примерно, там отнема месеци, може и година и не смея да натискам духовете. И случвали се гадни работи и просто много не ми си говори, но вече не ги натискам специално тези духове. От към ритуалите любовните, там нещата вече са, те не че са най-сложните ритуали, но като има намесени повече хора в повечето ми любовни ритуали, има и трети човек или някой иска първо да раздели двама, или е далече, или няма достъп до него. Разбирате ме какво говоря. То на всеки ситуацията като цяло е различна и всеки първо започва с въпроса колко време ще отнеме и очакват сега като примерно как е във вудото, във филмите, в книгите, за някой ден им да стане направо зомби. Не работят баш така нещата. Има методи, с които стават тези работи, точно така стават, но важното при това е, за да стане максимално силно, което съветвам ми клиенти след това, е да направят допълнителните ритуали, които аз няма как да направя, тъй като човека трябва да е до мене. Първо взима се коса, използват се работи, слагат му се работи в храната и такива неща. Там вече нещата са си доста по-силни и доста по-сериозни. Това, което правя, е с тези духове, които работя, които са, не бих казал европейски, но тези, от които са от модерните книги, както се казва. Защото другите са вече местни духове, и така се дават от поколения и първо баща на син, дядо и така се предават, те са си местни духове. Тези, които работят, казват са, някои им викат демони, някои са богове, различни типове са. Но единствено тези богове, тези духове стават да могат да манипулират човек от далечно место. Трябва да са от такъв тип. Обаче това нещо се изисква време. Затова използвам и портали, затова ми трябват снимките. Портал имам предвид огледало. Даренията ги давам
да може да се засили духа, да стане по-силен. Също, защото той трябва да се храни от нещо. Трябва без нищо няма да работи или ще ми направи на мен нещо. Не на хората, които е предназначен ритуала. И това са, може би, единствените духове, които от разстояние работят. Защото хората не знам дали са ги мислили тези работи. Повечето други любовни магии или трябва някой да поръси нещо, трябва да е в местността. А както знаете, всеки е от различни места. Та идеята за любовен ритуал, който правя, първо мога да ви изпратя работи, първо, ако зависи вече от ситуация. Доста от случаите изобщо не е необходимо да се добавят неща, да се правят допълнителни неща. Повечето, като гледам клиенти, те са доста, повечето са за любовни магии, само с този ритуал и се оправят работите. Някой изпраща и съобщения, след как са развили нещата. Но като цяло това исках да обясня за тези духове и какво точно правя. Идеята ми е, като някой пита за резултат, примерно, или какво да очаква, защото и аз не знам, като ми зададат въпроса, дали те знаят реално въпроса. Примерно някой дали да му пише, някой пък иска дете, кога очаква, примерно, да дойде точния резултат. Защото, примерно, при финансите, при другите, почти е мигновено и ясно там, но специално с любовните работи. Идеята ми е, като го правя, разказвате си ситуацията, как са нещата, първо да съберат двамата души. Това става, духовете работят върху мислите му, върху емоции, върху цялата му аура да се сближат. И също така трябва да знаете, че обстоятелства променят и влияят доста така около него. Затова изпращам и този печат, който изпращам след ритуала, или талисмана изпращам. Това е много ключово. И след като вече се съберат, както съветвам, ако желаят, аз даже им изпращам курс с любовните магии, който обяснявам човека като е до вас, какво може да се продължи, какво може да се направи, колко искате да се засили това нещо. Това имам на предвид. Главната идея е да съберат двамата хора и вече оттатък да работим напред. И пак да уточня, има хора, всеки е с различна ситуация, някои са в различни държави и изисква си повече време. Затова няма специално при този вид магии конкретно време. А има пък хора сега, като почнат, и всеки ден звъни, пише, звъни и аз не мога да се оправя. Като влезна в Viber имам, там са даже по 100, по 200, така аз съм си правил такива снимки. И изобщо не мога да обърна внимание на всичките хора как трябва по този начин. Затова горе-долу исках да направя клипче да обясня какво да се очаква. Защото вече просто не мога да работя как трябва и доста тегаво стана. Пишат ми хора и за други неща, и за книгите. Питат ма разни работи и просто не мога на никой да обърна внимание. Просто станаха много хора, аз съм сам човек. Както знаете, и през другото време се занимавам и с други неща. И просто вече много стана. Относно тези, най-много ще наблегна на тях, защото явно най-много клиенти това нещо искат. И най-много и въпроси и такива неща. Както казах, идеята е. Изпращаме духовете, работят върху човека, правя ритуала, чакаме, съберат ли са, започнете. Може да вземете прямо коса, може да му слагат неща в храната. Ако знаете къде живее, може да се наръстат неща, да настъпи върху тях, може да се зароват неща в местността. Вече зависи точно от конкретната ситуация, защото аз допир до специално това нещо няма как. А има и някои ритуали, които е хубаво да се вкара ваша енергия, да си излеете прямо вашата любов, защото аз не мога да я пресъздам изцяло всичката. Мога да насоча главно духовете, да го накарат, да го изманипулират, да се съберете. Те ще му дадат истински емоции на любов. И вече ако искате да се засили, започваме другите работи. Това имам на предвид за тези ритуали и пак казвам, трябва да се разграничат. Аз ги наричам местни духове, защото първо мъртвите или някои горски духове, те са страшно силни, такова нещо, ако влезе в вас, вече ставате като зомби. Това трябва да го знаете. При проклятия често използвам мъртвите. Някои хора питат как стават. Аз имам едно клипче в канала
Не е много препоръчително, всичко трябва да се пипа с ръкавици там. Но нещата са просто други. Само да погледна. Също така. Искам да знаете Viber, ако не съм влязал. Мисля, че горе съм си оставил, пише колко време не съм бил на линия. В случай, защото се е случвало един път. То даже един път си изгубих телефона, един път го строших и 2 дни нямах абсолютно никаква връзка. Оставил съм и имейл. Има го там в сайта, има го в канала, само като напишете на Черното братство. Да знаете, че все пак има някаква връзка с мен, не е изцяло съм изчезнал. Сега, в скоро дни използвам главно Viber. Тези дни нямаше ме като цяло. Исках да оправя едни стари неща и за стари клиенти трябваше да завършвам доста работа се събра. Може да пишете и в имейла. То като цяло имейла и Viber са май. Но гледам и двете, стара се ги гледам колкото мога и двете. И да знаете, също така, много хора искат се по телефона. Обаче по телефона, но на ден, ако станат, те стават много често, примерно по 6, по 7, по 8, по 10 човека. Стават, искат да се чуем на другия ден, да се чуем на другия и това става едно постоянно. И аз трябва постоянно да стоя на телефона. И всеки ако модел по 15, по 20 минути, мен вече имам един страх, защото се е случвало много често. Стоя по 1, по 2 часа. Един път най-дългото мисля, че беше 4 часа. И просто целият ден се пропилява, не мога да се свърши никаква работа. И изцяло после 1-2 дни съм назад. Особено ако събера толкова много хора и по телефона. Като са примерно на чат, мога после да прегледам какво сме си писали, снимките там ли са, не са ли. Така като ми се разкаже ситуацията по телефона, много пъти мога нещо да забравя, защото има хора, започват да разказват историята дълга, широка, после първо се чува с втори човек, той разказва и се случва, после сега не знам коя история за кой беше, някои работи ми се препокриват и затова най-лесно съветвам да ми напишете в чата, за да мога да си го прегледам, да пиша и просто е доста по-лесно. И си го има, и на чат. Тези неща са много важни, исках да ги кажа, защото просто като цяло това е главният ми проблем. Да се справя като са толкова много хора и главно с тези любовни магии, изпращам и курсовете и това, но там точно тези работи мисля, че не съм ги обяснил и се задават едни и същи въпроси и просто вече е брутално. И това продължава, мисля, че вече години станах. С едно и също, с едни и същи въпроси. Това исках да обясна. Само да погледна, аз си записах най-честите. Другото, което е, понякога, примерно, аз това се замислих да направя и обща група, ако трябва прямо малко почивка от тези работи, защото доста се изтощава тялото от ума, като се правят горе-долу всеки ден тези дни. Извършвам ритуали, пиша и си трябва малко почивка и първо да направя една група, в която да споделям горе-долу, ако има нещо излязло, дали ще мога да правя или ако съм болен, което се е случвало, тогава доста трудно се правят тези ритуали, да викам духа, може да не се получи много как трябва. И такива неща, които са важни, които трябва да ги съобща, не да пиша на всеки по-отделно, защото преди пиша по-отделно и гледам половината работи не са се пратили. И на другия ден стои на сент, явно Viber засича се едно, че е спам и не ги изпраща и трябва да го цъкна няколко пъти. И това бех забелязал, че става. Относно любовните магии, тази, която в момента я правя, вече мисля, че година правя горе-долу по един и същи начин. Докарах я, тази най-доброто преди правех малко по-различна. При всеки човек случвало се, има забавяния, нещо не се получава просто. И имам още няколко, с които ги правя с други духове. Като цяло, доста са си сложни тези магии, нещо не се обърка, нещо, вас няма да ви удари, но може нещо, примерно, няма да говоря сега, но ставали са работи, но
това е безопасно като цяло в момента, за което го правя. Това исках да обясня. Благодаря, че изгледахте цялото клипче и до чуване.